Прекрасно местенце пак на върха Целерина, където е лифта. А това е една сграда, която я искам, много хубава. Супер сградичка. Като ресторанче така, бе. Супер местенце. Много ми харесва. Стара сградичка. И тук е Чеверме. Okay. Чеверме, кетеринг. И какво още? Тук също се влиза. Да. Сградичката е такава, каквато е. Чеверме с франчайзинг. Чеверме. Върха се казва Морагъл. Алп Морагъл. Стоп.